Нови правила за прием в първи клас, детска градина и ясла през 2019 предвиждат от община Бургас. Приемът и тази година ще се осъществи по електронен път. Тепърва предстои бургаските родители да разгледат правилата и да направят предложения за промени, след което проектът на общинската наредба ще бъде внесен за одобрение в местния парламент заедно с проектобюджета за настоящата година. Сред промените са правилата за прием в детските градини и първи клас. Ние уеднаквяваме правилата за прием в детските градини да са такива, каквито са в първи клас. Имаше малки разлики до сега по отношение на районите, бяха по-стеснени районите за детски градини, сега ги правим такива, каквито са за първи клас, за да могат родителите, като си свикнат с една система, да се работят по нея. Миналата година най-голяма тежест за прием имаше местоживеенето повече от 3 години в района на училище. Сега министерството е преценило, че трябва още един критерий да е в този приоритетен списък с най-многото точки, и това е брат и сестра в същото училище. Така че сега ще има равностойни са тези първа категория предимство ще е местоживеенето и брат справа в същото училище. Важно е да се знае, че заявената при кандидатстване адресна регистрация трябва да е на детето, а не на родителите. С предимство ще бъдат децата, които живеят над 3 години на постоянен адрес. Ако декларираният адрес не съвпада с този подаден от ГРАО, детето не се записва. Родителите са длъжни в периода, определен за корекции, да подновят адреса. Ако не го направят, той ще бъде променен по служебен ред, за да може детето да участва на второ класиране с правилния адрес. Заявленията за постъпване в детските ясли, градини и предучилищни групи ще се подават от 1 до 20 април 2019 година, а за училищата от 13 май до 23 май тази година.